Аз го усетих, защото аз знам кой е той. Като малък, аз от 9 годинки Бог ми кръсти със Святия Дух, но имаше грях. Вече нещата стават различни. Нямах сила. И като ми изпълни Святия Дух, аз отивам къщи, гледам жена ми. Казвам, каква хубава жена имам. До тогава не съм виждал, че имам верна жена. Не съм виждал, че имам добра жена. Все очите ми гледаха чужди жени. Човек, който не е пълен със Святия Дух, той има лоши очи. Той има лошо сърце. Той няма какво да дава на света. Той наранява света. Ходи къща, каква хубава жена имам. Почнах да ценя жена си. Зато Исус дойде слепите да виждат. Тук има много слепи мъже, които гледате правилно жените си. Има слепи жени, да гледате правилно мъжете си. Имате нужда от покаяние и да ви изпълва Святия Дух. Зато имате празни мечти, мръсни очи, мръсни пожелавания. Това с нищо не се ликува, само Господ може да го направи. Аз стоям къщи, казвам, Боже, каква хубава жена имам. И гледам болните, о Боже, той е болен. Гледам бедните, съжалявам. Аз не съм разбрал, че Бог ме промени, че изпълни сърцето ми. Гледам жени, които все сме ги мачкали и подиграхме с тях. Казвам, чакай, ние те използваме, ние няма ти вземем за жена. Вземи, жени се, създай семейство. Аз не знаех, че това е Исус, защото Исус това прави. Той гледа проститутки и той ги обичаше, така ли? Той прощаваше. И от този ден до днеска 24 години става. Този огън, който той запали в сърцето ми, до днеска не угасна. 24 години да знаеш за Бога е добре, но да живее в тебе е вече истината. Той трябва да живее в тебе истината. Трябва да живее в тебе живота. Зато и Павел казва, съразнах се с Христос и сега вече не аз живея, а Христос. Кой двама ти живее? Ти или Христос? Ако ти живееш демократичен живот, ще живееш. Когато искаш, ще се молиш, когато искаш, ще ходиш на църква, когато искаш, дарение ще даваш, когато искаш, ти си правиш с тялото. Но когато Христос живее и ти си Негов роб, любовен роб живее за Господа. Кой разбира това? Вече за Него живееш. И аз искам да насърча всеки един да се покаявате, да каните Исус да ви промени. Много неща направи Бог в живота ми. Мина 2 дена само, слушайте. Бог ми промени. След 2 дена моите приятели направиха убийство. Пиха алкохол, убиха човек за ракия. А те бяха моята компания. Ходиха, убиха човека за ракия, влезаха в затвора. Те, докато се освободят, аз съм вече баща, вече съм пастор. 2 дена разлика. Моите приятели за ракия убиха човека. Аз бях с тях пиех, с тях правих бели. Макар че знаех за Бога. Зато и това, че тая вечер имаме служба тук, не е случайно. Колкото повече бавиш, по-опасно е. Не знаеш какво става с тебе, толкова си несигурен ли света. Казвам го до топик, аз съм син на пастор, защото аз знам кой е да растеш християнско семейство и да няма сила, а само да има знание. Нужно и сила, защото Божието царство не се състои в думи, а в сила. Сила да прощаваш, сила да живееш всеки ден, сила да вярваш, нужно ти е сила. И зато и като дойде Святия, той даде сила. Сега си искам да се моля за болни. Моля ви да дойдат всички болни. Няма значение от какво си болен, болна. Няма значение дали дългове имаш, дали семейни проблеми, дали съсекат или инфаркт, инсулт, какво си прикарал. Няма значение. Бог е много голям да те цели. Той е много голям да те благослови. Да те промени във всяка една област. Нека дойдат всички болни. Ще помоля пасторите да дойдат с мене. И пасторите от Сливен, от Ямбол, където има пастори. Ние сме един екип, братя. Ние сме съработници, всички добре е да се молиме. Ние сме заедно, ние сме едно. Ние сме тук да ви слугуваме, не да учиме вашите пастори. Ние сме тук слуги да бъдем за вас, да мием вашите нозе. Алелуя! Всички елате болни, да дойдете жени, да може да застаним за жените да се молят, да дойдете и сестрите, жените на пасторите. Алелуя! Извикваме царели тази вечер, че с могъщото име на Исуса Христа, нашия Господ. Той проля кръвта си за нов живот. Той пострада, беше наранен да бъдем изцелени. Той даде тялото си, разчупи го на хиляди парченца, да живеем чрез него всеки ден. И тази вечер в името на Исуса Христа заповядвам на всяка болест, немощ, да изсъхват кисти, тумори, ракове, милиони, да изсъхват
срок, туберкулоза, простатната жиза, който има болест, гръбначен стъп, който има болести, в ума, който има болести, заповядвам психически болести, страх да бъдат примахнати. Те, които мислят, че имат магии, разпаляме всичките магии, дългове върнати, сметки платени в името на Исус Христос. Халелуя! Сърца изцелени, язви изцелени и болести, които ни им знаме имената. Изповядваме изцелени, изповядваме и здраве в името на Исус. Сега само ще полагаме ръка и вярваме, че тук е свят и да действа и да работи във всеки един. Ще моля да дойдат и още служители. Моля ви, братя, елате, братя пастори, елате заедно да помагаме на тези хора, чрез Исуса Христа. Алелуя! Изцеление! Изцеление! Извикаме изцеление! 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 Да бъдат примахнати ракове в името на Исус! В името на Исус! Изцеление! В името на Исус! В името на Исус! За епилепсията! Заповядваме чрез Христос! Божията гнев! Изцеление! Заповядай! Нека бъде вярвам с вас! Алелуя! Изцеление за всички! Извикаме! Изцеление! Заповядваме на всеки нечист дух! Заповядваме да напуска! Нека мощното име на Исус да действа! В името на Исус! Изцеление! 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 Заповядвам! Изцеление в името на Исус! В името на Исус! В името на Исус! Заповядвам изцеление да тече! Изцеление! Алелуя! Шора! Алелуя! Алелуя! Шора! Алелуя! Изцеление! Алелуя! Нека дойдат сестри да полагат така на сестрите. Ще помоля жените на пасторите да дойдат да се молиме. Алелуя! Не може да напуска. Всеки дух на не може да напуска. Да излиза от душата на това дете. Да расте нормално от днес. Името на Исус. Извикам. Святия Дух, призоваваме в името на Исус, призоваваме в името на Исус. Изцеление, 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 изцеление в името на Исус. Изцеление, той има сироза ли имаш? Сироза в черния дроб, да изсъхват корените, на сирозата заповядвам в името на Исус. Всеки дух на не може да напуска живота ти. В името на Исус Христос. Изцелен в името на Исус. Освободен в името на Исус. Заповядвам да беше изцелен. Всички мисли на смърт да напускат живота ти. Мислите ти да напускат. Очаквай изцеление. Очаквай здраве. Очаквай живот, дълъг живот. В името на Исус. Алелуя, алелуя. Алелуя, робеша, века, изцеление, изцеление в името на Исус, освобождение. Извикаме бухиня. Изцеление, изцеление,
Да дойдат бебите същества, ние извикваме, да бъдат отрови отворени в името на Исус. Всеки, който има дългове да бъдат върнати, неплатени сметки платени, да дойде просперитет във всяко служение, във всяка църква, чудеса и знамения, финанси, откровение, верни хора да дойдат.